тази година с превантивно-информационния център към Общинския съвет по наркотични вещества организираме по повод 26 юни, Международния ден за нелегален трафик с наркотици, организираме велопоход. Искаме да популяризираме дейността на нашия център, а също така и да покажем, че спортът е алтернатива, което е и мотото на нашия тази годишен велопоход. Тази година решихме чрез спорт да инициираме родителите и техните деца да се включат. Смятаме, че е една добра кампания, която сме подели. Маршрутът започва от град Добрич, края на градския парк, като крайна точка е село Богдан, центъра на селото, с междинна точка Чешмата в Лозята и обратно. Нямаме точна бройка на децата, които се включиха, но ориентировъчно 40 деца има, които се включиха днес, както и родители. Накрая ще има ли наградени, ще има ли отличени или поощрителни награди? Велопоходът няма състезателен характер. За всички сме подготвили награди, тениски, ранички, рекламни материали и информационни материали за вредата от наркотиците.